Тай, че имам боли кръчета. Така, заставаш тук отдолу краката. Леко да пружинират, леко да пружинират. Леко, без да се връщаш така. Виж, заставаш. Виж бе, не така бе, ядосваш ма. Застани хубаво стойка. Така, леко свити колената, леко. Така, брадата я вардиме с ръката и шиеме. Застанала си и пускаш от крака тап, тап, тап. Сещаш ли се? Дай. Не се засилваш. Не се засилваш. Ядосваш ма. Ядосваш ма. Заставаме така. Тука, до мене. До мене. Тука, страни. Така, гледай се, погледа, да не биеш ръчно. Един крак по-напред свит, другия по-назад. Пружинира се едно на пръсти. Гарда горе, тук тая гарда горе, дясната отзад. Просто удръж. Не я засилваш така ръката. С кръка, с кръка. Хубаво. Добре, дай малко по-напред. Привери хубаво това. Пружинирай. Така, стой се. Събираш го. Държиш така, пружинираш. Дай се.